Свещичката ми от мама за прогонване на негативи. Вау! Мисля, че ще ми се подпали стаята. Само да ми подпали шишето. Хей! Добро утро! Аз съм болна, така. И вече започвам абсолютно искрено да избеснявам. Не съм... Виждали се? Защото си седя вкъщи от 4 дена. Мене не ме свърта. А днеска грее слънце. Изглежда изключително приятно. Въпреки, че е минус 20 000 градуса. По принцип, нямам най-голямата мотивация да излизам навънка в това време. Даже никак. Даже въобще. Как да излекувате скуката? Реално, идеите ми приключват и започвам да Това е най-котото видео, което съм направила. До никъде не стигнахме. Така и не разбрахме как да кюрнем скуката. Ми няма как, хора. Еси картата ми можеше да снима до 6 минути. И общо след това запълних тези 6 минути. И след това ми стана лошо. И след това лежах още 2 дена. И не правих нищо. Продължаваме напред. Така, искам да направя едно оплакване. За това каква музика мога да използвам, когато редактирам клипчета, които ще качвам в YouTube. Защото аз не мога да качвам каквото си искам и не мога да слагам каквато си искам музика, защото ще ме копирайт. Имаме клъб. Това ми е любимото. Snake on the Beach. Също така купих нова SD карта и в момента мога да снимам 7 часа, не 11 минути. Аз съм уникална. Ходиме на изложба с моята приятелка Гергана, която все още не знае, че съм си купила тази камера и ще я изненадам. И после сме на after party от към изложбата. Но нямам търпение малко да живна. И да, окей. Току-що ми отпада косата. Няма значение. Как се спираш? Здравейте в предаването на Гергана Димитрова. Задавай въпроси с Гергана Димитрова. Здравейте. Искам да ви попитам дали знаете какво означава думата софистикиран. Добре сложен. Пробвахме теста. Моят въпрос към теб е: откъде раждат русалките? Тежко. За колко пари беше въпросът? Нещо по история. Помощ от приятел Божко, къде раждат русалките? Колко пари е въпросът? Снасят хайвер през опашката. Това го каза и момичето в Милано, де ти я питахме, италянката. Същото И аз говоря италянски, човек. Как ме не фрега? Кажи верно. Сеньор. Край. Мау, да. Здрасти. Здрасти, Божка. Питам с какво се занимава? Божка, с какво се занимаваш? С проституция.
Реално са много хубави. Ние се прибрахме и афтер партито е тук в дома на Гери, където се опитваме да отвориме това вино без... Как се казваше? Тирбушон. Без тирбушон. До сега го нагрявахме, но... А те ще рисуват, защото тримат конференц. Сани 71. Гледай 71. Знаете ли, че може би ще изкарам тирбушон от моята чанта? Една секунда ми дай. Така отварях виното на 18-я ми рожден ден. И съксиднах, успях. Пика да това да си на 23. Аз само да кажа, че ние реално имаме и друго вино, от което можем да пием, но... Сани държи да се пие от Старосел. Това е Ставай! Айде, нека я уморахме. Ставай! Не се излагай! Много съм се преуморила, хора. Много спреуморена. И е точно чувството, което изпитва скулптурата ми. 7. И утре днес ще каза, композицията не е добра. Аз ще я взема за мой. Искаш да ме пробилен торса, като не си мерила пропорции, обясни ли как не се прави така. Порция рисувай на око. И сега става грозно, защото рисуваш на око и не използваш схемите. Напротив, утре знаеш какво? Ще знаеш ли какво? Направи ще има рекурс, защо качи тази линия до тук имаш... Няма да рисуваме заедно, никакъв шанс да правя. Аз се науча, бе. Човек, където не мога да включи компютър. Вземете ме за бранда ви. Искам да... Спонсорирайте, моля, DMS. Спонсорирайте ме! Как се казва? Екосен. Мамо. Направи, бе. Стана от тебе. Знаеш какво ще му стакне две неща? Аз учих много, аз това го учих. Направи го. Здравейте! Чакай малко, да се виждам. My name is Pippi the Long Sock. Hello. Пипи да лонг сок. Дело. Бамо, майката. Това е. Това ми е една от Това е най-нестабилните забавки. Да, ми е в Черноморец. Умрела е. Покажи на историята. Да, бяхме в Черноморец на къмпинг и първата вечер, като пристигнахме и нямаше къде да спим с колата, с Вики си купихме една бутилка джин. Обичам комбинацията Вики плюс джин. Здравейте хора! Аз правя изпитните рисунки за конференца на тези две дами от НХ. Здравейте! Айде на здраве! Аз ретайърд художник, който си мисля, че започва да направи скица на тяло. Много се забавлявам! Дайте ми още! Скици! Скици, брате, скици! Good morning, guys! Здравейте! Вече е време за Нанина, но ние готвим орзо паста. И до сега, оле Боже Господи, тя сложно е. Просто сме тук лайф и материал. Мале. Орзо паста с всичко, което има в хладилника. Не знам. Защо не, да? Не знаем как се прави, не сме гледали рецепти, просто правим. Вече така предпочитаме. Да. Ще сложим и крема сирене, и кашкавал ще сложим и всичко ще сложим. И да си ядеме. Мале. Вие сте на
Абсолютно. Много вкусно. Не объркаш. Много вкусно. Аз съм готова. О, то крем ти го взема за тази вечер. Добре. Хора? Дай котиката. Сита Плюс Блум B5. Това е най-добрият крем. Наистина е много добро. Не е на другата страна, май. Да? То може и селфи. Това е брутално. И сега на къде? Не обратно. Страх ме. Адиос, мучачос. Така хора. Ау, кочина е. Не снимай. Знаеш ли колко се вижда? Хора, искам само да ви се оправдая заради това, че е разхвърляно в нас, защото мен много ме е срам, че е разхвърляно, защото аз си поддържам по принцип подредено, Лея може да потвърди. Така е, много е подредено. Обаче последните 2 седмици всичко е хаос и много работа и много трябва да сме художници и да създаваме изкуство и всичко е творчески хаос и не само творчески, всякакъв. Това ще да кажа творчески. Тук е всякакъв хаос. Така че прощавайте, и аз съм човек и аз греша. Тя се оправда. Сега Добро хора... оправдание ли има? Много добро. Хора, сега Гери ще ми прави кино. Ето на този проектор ще ми прожектира на ето тази стена YouTube клипчетата. Ще си гледам YouTube на стената. В моето легло. Погледнете какъв креват. Погледнете какво става на въпрос. Ами, Деми скъпа, мила Демира, сега е момента, в който разбираш, че е открадната твоя блуза, която не е облечена с нея. Наистина. Това е нашата тайна с Лея. И ние го крием и всеки път, като трябва да качва стори и аз съм с нея, го махам. Така че да, не може да ти я върнем обратно. Гледай, Netflix, YouTube, край. Това е всичко, за което съм си мечтала. Аз съм в рая. Къде си? В рая. After party. Най-доброто. Това е красивото на тези неща, защото имаш някакъв план и изведнъж стана тотално различно от това, което бяхме планирали, ама реално си прекарахме уникално. Да, е много чаровно. Освен любовта на живота ми, Еди. Йоу! Bloody hell! Bloody hell! Ай, чао! Лека нощ! Лека нощ. Чакай, защо не фокусирам? Аз съм плувала с него в морето и той ми е пял момиче и ме е фърлял като по-малка във водата. Ето ти моят флек. Това е добро. Това е добро. Това е много добро. Аз съм бил на един лайф и беше много странно. Но той вече беше първи и добро. Добро утро. Положението не е цветущото. Изобщо не е. Положението... Как се казваше? Мам си Джейси. Мамата си Джаза е положението. Аз съм Джаза, а мамата не знам коя, ама мамата си Джаза. Днес не съм аз мамата. Вижте кочината. Трябва да си оправя и пък ще се чепаваря. Да оправя това. Да нарисувам 3 работи по рисуване. 4. И да се застрелям челно в челото. Ако пооправихме, има 2 басти на масата останали. По-добър вида. Ето и диван е добре. Само мивката е пълна със съдове. Но отиваме на конференцията Колест глави. Стискайте палци, вярвайте, че всичко ще бъде наред. Къде беше тъпя зон? Всичко ще бъде наред. Къде е това копче за изключване? Добро утро.
Добро утро от мен. Аз се излюпих, боли ме главата. Колко е чисто тука. Все едно никой не е рисувал до 10 сутринта. Миличките, ако трябва да съм честна, аз не искам да знам те в какво състояние са. Стрелям чело в челото. Щом аз се чувствам изкъртена, не искам да знам те как се чувстват. Моята любима чашка. Хора. Вижте какво има Гери. Бананова каша. Това от тея за децата на 4 месеца. Извинете, 4 плюс. Деца над 4 месеца. Това с Гери обожаваме бананови каши. Ще се правя малка порция. Малка порция бананова каша. 11 витамина, хора. 11 витамина. Опитвам се да се преборя с колоната на Гергана и да се свържа за нея от 10 минути и не ми се получава. И не мога да разбера как се казва. И се дразням. Трябва да поправим мивката. Но това ще стане след кафе. Сани и Гери отидоха на конферанс. Гери след това заминава за Чепеларе. И аз се бъдих тук. Сама. И съм на работа в 4, която ми е буквално на 10 минути от Гери и просто ще седя тук. Като стане 3:30 и след това отивам на работа. Здравейте, приятели! Предаваме! Чакаме на конференца да дойдат да ни изпитват на дъската и положението е дръжли. Гергана! Познайте кой се свърза за колоната! Имам 1 час, час и половина, докато трябва да отида на работа. Аз буквално съм готова да отида до нас, само за да си взема лаптопа, за да си монтирам клипа, обаче да се върна тук, защото тук ми е много приятно. Също така правя едно включване, имам едно сладко допълнение, което разбрах. Майката на Гери щяла да дойде сутринта. И ще е много смешно да намери мен в леглото на Гери, спяща, докато Гери реално я няма и няма да се прибере. Но също време ще е много сладко. Да си пием кафетата и да си пушим цигарките заедно. Камелийке, ти не се появи, не дойде. Защо? Обоснови се. Гери, спирам ти парното, за да не работи докато те няма. О, вау! Не чакайте. Малко светлина да влезе в тази стая. Точно така. Време е да обядваме. Слагам го в шкафа. Също така, Гери няма тостер и аз не ям филийки, които не са препечени. И се чудех, дали няма някакъв тиган, в който просто да си запека филията, въпреки че това е единственият тиган май, който тя има, то е... Да, просто няма да ядем хляб. Това ще имам от солетките ми, така че предполагам това ще... Това ще е моята 10-тона хляб. Не знам. Както и да е. Добре.
котлона спря. Окей. Правихме го. О, това мирише толкова вкусно. О. Така. Да. Това беше всичко от мен. Ако сте стигнали до края на видеото, много ви благодаря, много го оценявам. Ще се видим отново, защото аз няма да спра. Няма да се откажа. Няма да се откажа този път. Толкова пъти съм започвала да го правя цялото това нещо. Нали, съм се мотивирала и сме да започвам YouTube канала и ще снимам и ще такова. И никога не го довършвам и винаги се стресирам и ме удря. О, ма то е тъпо, то няма смисъл, какво ще се помислят хората? Въобще ми това. Ще става по-интересно за напред, обещавам ви. Та да! И сега мисля, че това ще се задържи. Надявам се, ще видим. Реално това беше доста... Не съм сигурна, аз забравих какъв футич имам. Буквално не помня какво съм снимала. Не знам дали ще има логика и връзка и дали ще... Както и да е, първи опит за влог. Окей. Чао! Довиждане!